Колеги, аз предлагам да започнем първата лекция, която доктор Шабани трябваше да изнесе. Всъщност няма да се състои, тъй като по някакви лични причини той трябваше да тръгне. Затова сега на запис ще пуснем лекцията на професор Камей, която е за спекъл трекинг и за оценка, функционална оценка на лявото предсърдие. Тя е на запис, така че ще я пуснат колегите. Hello to everybody. Аз ще се опитам да отговоря на въпроси, ако имат. Okay, shall I start my presentation? Okay. Hello to everybody and thank you very much for the nice presentation. Let me thank to Professor Krasimira for the Ristova for the great invitation. I'm very happy for this and I'm sad to not be with you today. And I start sharing my presentation. Okay. Can you see my presentation? Yes, we see it very well. Okay. So I will let you talk about clinical usefulness of left atrial strain by speckle tracking echocardiography. We know that with speckle tracking, we can analyze the deformation even of the left atrium. So the left atrium that is not a chamber of only chamber of passage between the capillary vein and left ventricle, but it has active and elastic properties. We can analyze with this software the reservoir phase of the left atrial strain, the conduit phase, and the atrial contraction. This is a software that could let us a measurement that is high feasible and high reproducible. In fact, the MASCOT study in terms of methodology has shown in a multicenter way how these measurements are very high feasible and highly reproducible. What about the clinical application of left atrial strain? I have summarized here in 5 points the different potential and already a clinical application of today of this technique. We start from the early damage detection. If we compare these two subjects, we can see from in the healthy subject, I have in both of these two subjects, we have same LA volumes. We measure the left atrial maximum volume. And if we measure this kind of parameter, in these two subjects, we have the same value. But if you see the movement, the deformation of the left atrium, it is completely different between these two subjects. In fact, if we look to the curves, we move from 50% of the case on the left to the 29% of the patient with arterial hypertension. In fact, if you look to patients, very selected patients with a normal LV ejection fraction and normal left atrial volume, in terms of comparison between of controls, hypertension diabetic patients and hypertension diabetic patient, if you look to the left atrial strain, we can see a progressive decrease of this atrial function, even before the onset of left atrial enlargement. So the clinical message of this study was to that the left atrial deformation, the left atrial dysfunction comes before the left atrial dilatation. And so if in these patients I would be mostly sensitive in detecting the early damage in the heart of these patients, I have to use this parameter. What about LV filling pressures and diastolic function? If you look to the Rosetta Stone for the decrypting of the diastolic function, we can see that we have a progressive decline of E2A ratio. We know that we have the pseudonormal filling pattern and finally the restrictive pattern.
In this decrease and the worsening of diastolic function, the left atrial deformation is progressively reducing, arriving to a near to zero parameter of left atrial deformation in restrictive patients. And so this has been the first study that stated that we have a good correlation between a left atrial strain and LV filling pressures, analyzed with LV and diastolic pressure and even pulmonary capillary wedge pressure. This is confirmed even from other data in the literature. This was from our center, where we analyzed this phenomenon in different systolic dysfunction clusters. And we can see that the left atrial strain is good even in patients with moderately and severely reduced ejection fraction. And since 2016, we stated that the left atrial strain could be a new parameter for the assessment of left ventricular filling pressures. And now, today, we know that after this paper of the European Association of Cardiovascular Imaging regarding the multimodality imaging in patients with FPEF, we have this standard routinary parameter that we have to use to analyze the LV filling pressures. And among these parameters, we have even the left atrial reservoir strain. So it is a no more promising tool, but now it is a routine tool for LV filling pressures estimation. And we were happy to predict it in 2016. What about the role of left atrial deformation in valvular diseases and atrial fibrillation? If we look to patients with mitral regurgitation, with chronic degenerative mitral regurgitation, we can see that in mild regurgitation, I have an improvement, a supernormal left atrial deformation. But if we look to the moderate mitral regurgitation and severe mitral regurgitation, chronic, I remember, we have an important reduction seen, and we arrive even near to the zero of the left atrial deformation. If you look in this other study that we have had the honor to perform with Professor Ottavio Alfieri of Milan, we can see that in patients with mild, moderate, and severe mitral regurgitation, patients that refer in their past history the episodes of paroxysmal atrial fibrillation, they have a lower levels compared to the patients without atrial fibrillation episodes. In fact, even in terms of prognostic value, if we take the left atrial strain before the mitral valve surgery of patients with severe mitral regurgitation, and we follow up these patients for more than 3 years, and we search these endpoints, all-cause death or HF hospitalization, we can see these different survival curves with two different cutoffs of pulse, with a cutoff of 21%, patients with lower levels of 21% present a survival level of 45% compared to 79% of the other ones. Not only in terms of quantity of life, but even in terms of quality of life. And you can see the NIA class after years of surgery, we can see that patients that underwent to the cardiac intervention with a better LA deformation, they will have a better clinical status, functional status after years from the intervention. So what is the message, the clinical message? If I have a patient with severe mitral regurgitation and I have the possibility to operate these patients with not high surgical risk, and I have a good surgeon, it is fundamental to send not very lately this patient to the surgery to avoid these troubles in terms of quantity and in terms of quality of life. What about the atrial fibrillation, in particular in thromboembolic risk?
And in these terms, I would like to remember the Professor Galderisi, that a lot of that worked a lot in this topic, and very soon we will have the results of his EACVI AFIB registry. And unfortunately, he leaves us at the beginning of the pandemic, and for us it has been a tragedy. So we can see that if we use left atrial strain, we could have an additive prognostic value in terms of for the prediction of the risk of cardioembolic events after atrial fibrillation. In fact, in this small study, we compare the LAA emptying velocity, and we can see here very reduced, and so very flat curve of the left atrial deformation compared to this good emptying velocity of the left atrial appendage and a good left atrial deformation. So it is not surprising that patients with left atrial deformation, left atrial strain less than 10%, they have the very high risk of atrial fibrillation recurrence after only 1 year from the cardiac ablation. And so why today to send these patients to cardiac ablation if they have a very reduced left atrial deformation? Even because we know that it is an intervention that is not free of complication and costs. And finally, what is the role of left atrial strain in heart failure? We start from this paper that I have the honor to lead among eight centers, the FLASH multicenter study, where more than 300 of clinically stable heart failure patients with HAHA stage more or equal to B, irrespective to LVF, were recruited, and we compare the echo parameters with the quality of life and the impact on the quality of life of the disease of these patients. And we can see that if we look to left atrial volume and the LVGLS, we have a poor correlation between symptoms and these echo parameters. If we look to E2E prime and LVEF, we have no correlation. If we look to left atrial deformation, this is a sort of mirror of the impact in the symptoms of the patient. Why? Because left atrial deformation, the left atrium is a sort of hemodynamic absorber in terms of over pressure and volume overload for the left ventricle. And so even these other two studies in terms of prognostic role of the left atrial strain in FRF, in this work of Alberto Carluccio from Perugia, we can see that after multivariable analysis, pulse remained significantly associated with outcome, even in a manner independent compared to LA volume and LVGLS. A similar pattern is even in terms of FPEF population, so with preserved ejection fraction, where following this population of more than 300 of patients for this endpoint, cardiovascular hospitalization and all-cause death, we can see that left atrial strain showed the best correlation with events. And this is my final slide because I am happy to be in the executive committee of EACVI, and I strongly wanted to launch a study, multicenter study, that could analyze the real added value of these echo parameters in the clinical management of our patients. And we have closed the recruitment phase, and we will soon see which parameter in this setting of patients with acute hospitalization for heart failure could help us to stratify better our population. And so join EACVI if you can. It is a great and pretty association, very young, with a lot of science, and it is our aim to enlarge this
relation of these professionals and to be in network to improve our knowledge for our patients. And thank you very much for the attention. Thank you. Thank you for your beautiful and very useful presentation. I will ask the colleagues for some questions. Вопросы, коллеги? Well, I have one very short question. Do you have in your mind cutoff value for the left atrium strain when we think about mitral valve repair in severe mitral regurgitation? Do you use it really in your own practice? Yes, absolutely. Very interesting question. We know that the cutoff values for normal patients, normal subjects, is 35%. In terms of prognostic value before the cardiac surgery, it is 21%, as I shown for in that study. But after cardiac intervention, after mitral valve repair, today we have no data, because we know that the annulus, the prosthetic annulus, or even the prosthetic valve, is could impair the movement of the mitral annulus. And so, since today, as far we have always excluded patients after mitral repair or mitral substitution. But it could be very interesting in the future to check what could be the role of the analysis even after this kind of intervention. Thank you. And is it possible to say a few words about left atrium reverse remodeling after PVI procedure, for instance? Absolutely. Because this parameter, it is a dynamic parameter. And even after our intervention in terms of drugs, intervention of other intervention could show a sort of remodeling, inverse remodeling. We have shown very recently after therapy with ARNI, and with ARNI we have an improvement. The early improvement is on the left atrium, and a few months after we have an improvement even on the left ventricle. So even in this phenomenon, we can see that the left atrium is very sensitive, very early in terms of early worsening and even early improvement after 1 hour intervention. Thank you very much. Have a nice day. Thank you for being with us on Sunday. You're welcome. Bye. Thank you very much. С вас, извинявайте, благодаря на професор Христова за поканата и благодаря на всички вас, че сте тук в неделя обедно време в тази зала. Всъщност всички ние, особено ние в Току, да имаме непрекъснато нарастващи нужди от детекция на исхемия, от преценка на обема и локализацията на исхемичния товар, от доказването на виталност и контрактилен резерв. В този смисъл правенето на ехографски базирани стрес-тестове е нещо, което ние правим много в Току-то, в това число и добутамин стрес-тест. Всъщност в последните две години, 20 и 21 година, са направени понад 950 диагностични изследвания на година, което всъщност го казвам едно, за да благодаря на професор Кинова, която идва всеки вторник след обяд и допринася съществено за тази бройка, макар да я няма в залата, го правя в
нейно отсъствие и освен това да се опитам да ви убедя в това, че ние поддържаме своята компетентност. Знаете, че всеки изследовател трябва да има поне по 100 на година, за да може да поддържа нивото си на компетентност. Мисля, че покриваме тези критерии. Всички случаи, с които ще се опитам да илюстрирам тази лекция, която е чисто практически насочена и кейс-базирана за това за какво използваме, са направени в рамките на ден и половина работни дни. Всъщност, извинявам се, ще се върна. И това е случай. Може ли да ги завъртите само? Или аз ще се върна още едно, за да мина напред? Всъщност и това е случай. Това е пациент, който беше докаран в клиниката. Очевидно е за всички вас, че има долен цикатрикс. Всъщност виждате само базата и пика. Този пациент беше докаран при нас след две ресуситации с камерно мъждене след камерна тахикардия, пряко свързани с този цикатрикс. Известно е, че той има оклудирана дясна коронарна артерия, която не е била могла да бъде отворена. Тук само се вижда, пробляскава дефибрилатора. В този смисъл ние сме имплантирали дефибрилатор и това е стрес-теста, за да докажем потребността да се отвори съда. Както виждате, инферолатерално има голяма зона на индуцируема исхемия, която надвишава 10%. Има индуцируема исхемия и в inferior septum. В този смисъл този пациент е запланован за ретроградно реканализация на оклудирания съд. Нашите индикации за доботамин стрес ехография са на първо място доказване на исхемия при невъзможност за адекватен работен тест или при неинтерпретабилност на ЕКГ, т.е. при пациенти с ортопедични проблеми, обезни, които не могат да извършат адекватно обременяване след мозъчни инсулти и разбира се пациенти с ляв бедрен блок или имплантиран електростимулатор, когато те са зависими от него. Второто нещо, за което правим много често доботамин стрес, те са гранично сигнификантни стенози, като там търсим обем на исхемичния товар. Разбира се и локализация, ако имаме повече, но най-вече е важен обем на исхемичния товар. 10% е нашата граница, след която работим. Тук, в тази група пациенти, ние много често правим FFR след това. Задължително правим доботамин стрес тест при всички хронични оклузии. Това е защото трябва да докажем и виталност и достатъчен обем на индуцируема исхемия. Това са тежки процедури, рискови, които изискват достатъчна полза трябва да има, за да тръгнем на такава процедура, особено ако е ретрограден достъпа. За проследяване след направена реваскуларизация, за предоперативна оценка на риска имам предвид пациенти, които са за голяма хирургия, неврохирургия, съдова хирургия, белодробна хирургия, тежка коремна хирургия, за предоперативно стажиране на пациента и разбира се за контрактилен резерв при нисходебитен хемодинамичен статус low gradient aortна стеноза и при контрактилен резерв при някои регургитационни лезии. Ние работим 16-сегментен модел, рядко 17-сегментен, задължително го упоменаваме, защото са други процентите в пресмятането на отделните сегменти. Тук виждате кръвоснабдяването, което ви е добре известно. Ниска доза е тази доза, която покачва само контрактилитета. До 5 в минута се покачва сърдечната частота. Тя е различна при различните хора, в зависимост от това дали са пили или не пили бета-блокер. Приемаме за нормална, нормална контракция тази, която покачва поне 30% от дебелината си. Използваме различни протоколи. Разбира се, че използваме стандартния
stepwise протокол. Не го използваме обикновено, когато търсиме виталност. Като тази виталност дори понякога трябва да се търси на по-ниски нива. 3-3,5 гами на килограм за минута, за да не изпуснем виталността тогава, когато имаме СТО. Използваме скъсен протокол 20-40. Най-често всъщност, когато имаме липсват нужда от да търсиме виталност, използваме акселериран протокол, т.е. стартирам с 40. 10 минути 40, ако не достигна таргет на сърдечна частота, атропин. Дори не 4 по 25, понякога се налага и повече до 2 мг. И разбира се, за контрактилен резерв е ясен протокол, той е малко по-различен, но в рамките на исхемия, на днешната тема няма да дискутираме това. Скъсения протокол и акселерирания протокол са с сходна сензитивност, специфичност и доказана позитивна и негативна предсказваща стойност, което отдавна, още 93-та година е установено. Всъщност те не са опасни. Даже общата доза, която пациента получава, е доста по-ниска, отколкото би получил при един класически протокол. Разграждането на добутамина е много бързо, възстановяването на пациентите е бързо и това скъсява времето, т.е. един такъв тест отнема не повече от 12 минути. Така се постига и бройката, иначе няма как да стане. Най-класическият пример, който използваме, в който ние използваме добутамина в клиниката. Това е жена, която е на 76 години, body mass index 32, има задъх и опресия поравно до 100 метра ходене, но това не е рядко при 76 годишните жени. Има динамични СТТ промени в покой, но това е само по документи от рефериращия кардиолог. На входящата ЕКГ е с нормална реполаризация, входящата ехография е норма за възрастта, дребни дегенеративни промени по клапния апарат, без хемодинамично значими лезии и една гломерулна филтрация порядка на 51 мл в минута. Ние сме дълбоко убедени, че възрастна жена, не много подвижна, която е и с бъбречно засягане, трябва да има baseline evidence на исхемия, за да отидем на диагностична процедура. Много се извинявам за лошото качество на това. Беше ми изчупен, развален на електрическата система на транзюсера, но нямах как да го променя. Така или иначе, ще го върна назад, защото не работи. Може ли да го върнете вие? Те ще го възстановят. Тестът така или иначе е явно позитивен по долна стена при много ниско ниво, при много ниска сърдечна частота, ниско ниво на обременяване. При 92-2 сърдечна частота в минута, позитивен по долна стена, инферолатерално, инфериор септум базално, в резултат на което ние имаме пълни индикации за коронарография. Какво намираме? Стволова стеноза, left main medina 1-1-1, с остеално ангажиране на LDA циркумфлекса и оклудирана дясна, макар и не много голяма. Добри колатерали и по LDA, и по циркумфлекса, което обяснява абсолютната виталност в зоната. Това е оперативен кейс. Само че този профил жени често отказват операция. Всъщност, след отказа, сме направили антеградно отваряне. Отдало се сравнително лесно, ако не се беше отдало антеградно отваряне на дясната коронарна артерия.
щяхме да я свалим от масата и отново да дискутираме операция, но се отдава антиградно отваряне с добър финален резултат. И това е теста месец по-късно, за да се търси исхемия в ствола. Тя първо също трябва да бъде доказана, независимо от това, че изглеждаше високостепенно. Така или иначе, на сърдечна честота 108, това също е акселериран протокол, се вижда антеролатерално, предно и септум върхово. Това, което виждате, е финалния резултат след мини кръж техника на първата картинка. Се вижда резултата от дясната. Потвърдена е айвус, има финален айвус, за да се види, че площа и на left main distal е над 9 мм и над 6 на остиум LAD. В този смисъл госпожата има пълна реваскуларизация. Това, което следва, е контролен добутамин стрес тест след 3 месеца. По принцип на стволовете правим контролна скак след 6 месеца. Разбира се, всичко зависи от това колко и е, как е бъбречната функция. Можем да се разминем с нея и само с добутамин на 6-я месец. Добутамин стрес тест ще направим и преди да преустановим двойната антиагрегантна терапия и ежегодно след това. Това е втори пример за какво използваме в ежедневната си практика добутамин. Това е мъж на 65 години, който се оплаква от умора и приема синтром четвърт таблетка и небивол 5 мг, но това от една седмица, когато за първ път е посетил лекар. Рефериращия кардиолог всъщност го изпраща, защото вижда ЕКГ предсърдно мъждене, то тогава за него е ново установено. Вижда долен цикатрикс и естете промени. Всъщност имаме дилатирано ляво предсърдие, дилатирана лява камера с фракция 44. Ще успеете да видите след това. При акинезия на долна стена, базален и среден сегмент и инфероянтеролатерално предимно в средни сегменти. Почти няма митрална регургитация, но тук съм ви обръща внимание върху аортната регургитация, която е значима, звена контракта 5 мм, изчисления отвор 0,28. Всъщност имаме пациент с левокамерна систолна дисфункция, който е безспорно исхемик, защото има цикатрикс долен, най-вероятно и нещо по циркумфлекса, и има умерена аортна регургитация. Ерго той се явява персе, оперативен. Аортната регургитация виждате на първия слайд. ЛАД-то има една гранична проксимална стеноза. Маргиналния голям маргинален клон виждате с две последователни, поне 80%. И оклузия на дясна, която не изглежда много голяма. Това, което колегата, инвазивен кардиолог, прави, е, че той моментално съобразява, че дали човека ще се оперира или не, зависи от ЛАД. И ако няма ЛАД стеноза, той прави FFR с максимална дилатация 0,83. И решението беше да направим добутамин за виталност. Сега не мога да предвижа напред.
Почти няма виталност на долна стена. Аз или вие ще... Да. Почти няма виталност на долна стена. Има някаква, но е доста ограничена. Голямото и ясно нещо е една новопоявила се голяма исхемия антеролатерално. Затова е направена перкутанна интервенция на маргинала. И клапата ще се наблюдава на 6 месеца за ортната регургитация. Контрол на добутамин е запланувана след 6 месеца. Дясната е трудно, но отваряема. Това е класика при нас. Имаме много пациенти, насочени за PVI процедура. При всички пациенти, които са над 40 години, ние правим скак, ако не идват с готова такава. Причината е, че 10-15% от тези пациенти, които са реферирани за PVI и при нас с новоустановена значима коронарна болест на сърцето. Това е мъж на 65 години с пристъпно предсърдно мъждене от 5 години. До сега имал 2 кардиоверсии и постъпва поради лошата поносимост на предсърдното мъждене за изолация на белодробните вени. Той е с дилатирано ляво предсърдие, но предсърдната функция поне по обемните показатели е добра, за да можем да кажем, че най-вероятно ще има ефективна първа процедура. Левокамерна дисфункция лека, най-вероятно свързана с предсърдното мъждене. Митрална регургитация умерена, секундерна, оценена. Така или иначе, коронарографията показва една гранично сигнификантна стеноза на ЛД и също такава на първи маргинален. Това е задължителен добутамин стрес тест и то на деня, в който е излязъл, защото той е в програма за PVI. Той ще пропадне, ако не го направя теста. Така или иначе, тестът е негативен и е проведен. След негативния добутамин стрес тест, грешка беше, че не го прехвърлихме. Виждате негативния тест. Разбира се, е също с акселериран протокол. Това е последващата оценка с оценка на спекъл трекинг, разбира се, на предсърдието. Това влиза в базална оценка за ефективност и следене на обратното ремоделиране след PVI процедура. Приемаме, че стрейн, който в предсърдно мъждене е над 10, left atrial strain, показва, че високо вероятно ще имаме ефективна първа процедура и ще имаме обратно моделиране на предсърдието. Разбира се, че трябва да направим тая оценка за в ухото на ляво предсърдие, че няма тромби в ляво предсърдие и неговото ухо, да определим скоростите и да оценим митралната клапа, нейната функционална регургитация, колко е голяма. И последното нещо, което искам да ви покажа, че редовно правим добутамин стрес тест. Ние сме голяма болница, в която следва да правим предоперативна консултация при хирургични интервенции, различни от кардиохирургия. Тогава, когато пациента е с висок хирургичен оперативен риск, висок и интермедиарен такъв, използваме модифициран риск скор и при точки над 2, в зависимост от рисковите фактори, лявата камера и така, и така, и така, тогава правим добутамин стрес тест. Това е 72 годишен мъж, на който предстои белодробна лобектомия по повод на белодробен карцином. Отдавна, преди 16 години, е преживял инфаркт, уморява се,
на 200 метра по-равно, има фракция 44%, долен инферолатерален и инфериор септум цикатрикс, изглежда тънък 5 мм, така или иначе тук е направен скъсен двустъпален протокол, който липсва значима виталност в територията на дясна коронарна артерия, не се индуцира исхемия в територията на лява до 125 сърдечна частота и пациента всъщност е осъществена лобектомията, а неговия преглед ще бъде при кардиолог след 6 месеца. В заключение искам да кажа, че допамин стрес ехографията има много широко приложение при диагностика и вземане на терапевтично решение при пациенти с ИБС. Скъсения протокол и акселерирания протокол са изключително полезни в ехографски лаборатории с голям обем потребности за обективизиране на исхемия. Всеки пациент и всяка клинична ситуация има своя правилен и клинично полезен тест. Благодаря ви за вниманието. Въпроси, ако имате, колеги? Кой от вас прави? Аз знам, че доцент Христова прави. Аз не го разбирам, признавам. Не разбирам, че не правите, защото според мен всички ние се нуждаем от обективизиране на исхемия. Дано мъничко да съм ви накарала да си помислите, че е лесно. Аз може ли само да нещо не схвана какво правя и какво не правя. Добутамин. Добутамин, правим добутамин. И бих искала само да ми кажеш в кой протокол, кой гайдлайн ползвате този съкратен протокол. Защото добутамина се прави стъпаловидно задължително, за да се храни дори в ниските дози, дали има промяна в виабилитета на миокарда. Освен това, ние следим ЕКГ промените, следим и промените в артериалното налягане. В момента дори последния протокол, който е на Американската асоциация 2019 година за стрес-ескокардиография, ако искаме да ползваме по-съкратено време, ние можем да използваме други медикаменти, аденозин, антистенокардин, които протичат за по-малко време, за 6 до 10 минути, нали знаете. Ефектът пак се оценява исхемия. Задължително, когато се прави добутамин, трябва да се минат тия всичките стъпки. Единствено, можем да си позволим да... Защо не можем да си позволим? Да си позволим да изхвърлим 5 гами, тъй като пациента ни има достатъчно по-висока частота и не е на бета-блокер, можем да си минем през направо на директно на 10 гами. Знаете, че добутамина, целта е да се покачи контрактилитета на камерата. Да? Да. И да проведим какво се случва и с фракцията на изтласкване. И освен това, ако имаме тогава нарушения в регионалната кинетика, те се хващат дори на по-низките гами. А директно, когато се мине на 40 гами, хемодинамично се качва директно фракцията. Повишаването на артериалното налягане... Първо акселериран. Разбрах, извинявай. И двата протокола са добре отразени в литературата. И двата протокола са проверени с доказана сензитивност, специфичност и предсказваща стойност. Когато започнем директно с 40, с добутваща банка, има едни първи 2-3 минути, в които се покачва дозата постепенно. Това не е тест, който търси исхемия, който търси виталност. Когато се търси виталност, разбира се, ще се работи протокол, който е стъпален. Точно с това започнах, че когато трябва да търся виталност, аз дори започвам по-ниско, в 3, за да не изпусна подобрение при малко колатерали. Тоест, да, когато търсим виталност, използваме класически протокол. Но когато имам съхранена фракция, нямам сегментни нарушения. Не виждам никаква причина и никаква логика да трябва постепенно да покачвам дозата.
Това носи достатъчна информация, покачва контрактилитета достатъчно ясно в началото, след това и контрактилитета и честотата и се явява исхемия там, където не се храни. Аз действително ЕКГ, разбира се, че се прави в началото и в края, но ЕКГ-то не се интерпретира. Така или иначе, то не влиза в интерпретацията на теста. Теста се прави и приема съобразно нарушенията в кинетиката, а не съобразно промените в ЕКГ-то. Тоест, правенето на това ЕКГ е за сейфите. И тук има достатъчно сейфите. ЕКГ-то върви синхронно с ехографските записи. То разбира се, че върви синхронно. Ако не върви синхронно с ехографския запис, то не може да се направи запис и да могат да се направят така, че... Не ЕКГ-то на екрана на монитора, а ЕКГ в реален мащаб 12 отвеждани. Не, не правя такова нещо синхронно с ехографския запис. Не правя такова нещо. По които трябва да се работи и трябва да работите по този начин. Наистина оценяваме труда на доктор Радославова, което е, но просто аз не се съмнявам в резултатите, които те ги правят, защото... Аз не разбирам всъщност. Не трябва да даваме възможност да се не се осъществяват така, както се дават възможност да се работи по гайдлайни. Работим по гайдлайни. Има си протокол, който утвърден в гайдлайните. И всеки един тест трябва да се направи така, както трябва да се изпълни при пациента. Затова се получават доста недоразумения, когато някой изпрати пациент и пациента каже, да, ама на мен ми свърши теста за 5 минути. Включително сме имали и такива пациенти, които здрави пациенти, спортисти, те ги са въртяни за 10 минути. Аз казвам така. Така или иначе, това са апробирани тестове. Правят се на много места по този начин. Така или иначе, информативната стойност е ясна и много... Информативната стойност зависи тогава, когато е направен теста по протокол. Всяко отклонение от протокола, което не е стандартизирано, не може да бъде прието като меродавно. Краси. Ние имаме от тези 950, поне 300 от тях имат и FFR върху добутамина. И корелацията е много силна. Тя е достатъчна, за да стандартизира. Но пак казвам, ние не сме си го измислили. Това, разбира се, сме го виждали и прочели. Но в този смисъл... Нещо, което е узаконено да се прави. Не дайте да... Защо да не е узаконено? Дайте ми литературен източник, откъдето сте го намерили този съкратен протокол. Аз трябва да ви кажа, че от снощи го търся и не мога да го намеря в литературата. Добре, аз ще го намеря и ще го изпратя. Добре, просто в момента нямам как да го... Уверявам ви в това, което ви казвам, колеги, просто съжалявам. Колегите също могат да потърсят, така или иначе модифициран протокол. На добутамин не видях протокол, по който се работи на брус, на всеки 3 минути се сменя времето на натоварване, провежда се ЕКГ, помери се артериално налягане, 6 минути възстановителен период. Включително протокола, който е вече усъвременен на Американската асоциация, той въвежда и спекъл тракинг като оценка на исхемия и постсистолното съкръщение, което се хваща също при тези тестове, които се проведат. Добре, това не е със спекъл. Но тогава, когато нямаме добра видимост на този образ единия, който беше значително с лошо изображение, тогава се препоръчва вкарването на контраст за по-добра визуализация. Го използвах този съвършено, защото е на същата жена. Тук имаше увреда на самия трансдюсер. Дефект. Да. Добре, благодаря. Благодаря много. Последната лекция. Доколкото разбрах е онлайн. Записи онлайн. Въпроси. Добър ден.
Казвам се Живка Стойкова и работя в Аджуба Дем Сити Клиник, сърдечно-съдов център. За мен е удоволствие да ви представя презентацията си за компютърно-томографско изследване при исхемична болест на сърцето. Благодаря на организаторите за поканата да участвам в този форум и се извинявам, че не мога да присъствам лично. Компютър-томографското изследване търпи бързо развитие през последните 15 години и сега се е превърна в важен неинвазивен тест на изследване благодарение на добрата си диагностична стойност, прогностична стойност и клинична ефективност. Видовете изследване могат образно да се дефференцират като изследване на калциноскора, без контраст, ЕКГ тригерирано изследване по време на един сърдечен цикъл, което има за цел да оцени количеството на калцирани лезии. CT-ангиографията, която е свързана с приложението на контраст, тя дава данни както за калциевите, така и за некалциевите плаки и оценява тежестта на стенозата и оценяване на некоронарни структури чрез компютърна томография. Контраиндикациите за провеждане на изследването биват абсолютни, като бъбречна дисфункция с гломерулна филтрация под 30, тежка алергия към контраст, неконтролирана тахикардия. А релативните относителни контраиндикации са body mass index над 40, предсърдно мъждене, наличието на голямо количество калций или много малки стентове, като съвременните алгоритми и апарати позволяват едно добро качество на изследванията дори при тези болни. В тази таблица е дадена една примерна стратификация на риска при пациентите, като в светло-зелено са тези с под 15% риск от коронарна атеросклероза, при които решението за провеждане на допълнителни тестове зависи от клинициста. При над 15% риск се препоръчва на инвазивен тест, а при високорисковите провеждане на коронарна ангиография. Като изследването на калциноскор може да рекласифицира болните в дадена група. Някои параметри на изследването могат да повлияят качеството на образа, като количество контраст. Обикновено по-голямо количество контраст се изисква при покритие на по-голяма област. Скоростта на инжектиране е 5 до 7 мл в секунда и по-бързата скорост дава по-добро контрастиране на артериите. Обикновено покритието е 12 до 16 см. То е в линарна зависимост с количеството радиационно натоварване, но по-големи области на покритие се изискват при пациенти, когато се оценяват след байпас хирургия, волтажа на тръбата е в логаритмична зависимост с радиационната доза, по-висок волтаж се изисква при наличие на метални обекти и аксиалната получаване на образа е свързано с 70% намаляне на радиационната доза, но понякога се изисква получаване на образи в няколко фази от сърдечния цикъл, особено при тахикардия и аритмична сърдечна дейност. Калциноскор изследването се извършва без контраст, по време на един сърдечен цикъл, без премедикация. Лъчевото натоварване е 1 до 1,5 милисиверта и пациентите могат да се класифицират като такива без наличие на калци, с минимално количество калци, с ниско засягане, средностепенно и тежко и много тежко такова. Изследването може да спомогне за взимане на решения за първична профилактика, особено при граничните пациенти или тези с интермедиарен риск, като рекласифицира болните. И в действителност компютърната томография е един чисто анатомичен метод, който не дава обаче данни за функционалната значимост на лезиите. Затова бяха разработени именно FFR, компютърно-томографските изследвания и перфузионните изследвания в хода на компютърна томография. В регистъра 2 са изследвани 5083 пациента, като се вижда, че при 19
13 и 14 от тези с FFR под 0,8 се наблюдават съответно МЕИС, миокарден инфаркт и смърт, докато такива случаи няма в групата с FFR над 0,80. Развитието на технологията, по-бързите алгоритми за анализ на данните, по-доброто качество на образа позволяват въвеждането на тези методики в клиничната практика и приложението им ежедневно. Оценката на хемодинамичната значимост на лезиите, типичен пример съм дала, при който имаме доклонов пациент с FFR на LAD 0,72 и обратим перфузионен дефект в областта на дясна коронарна артерия. Може чрез метода да се изследва транслуменалния градиент на контрастиране на съдовете. Като тук е даден пример с LAD стеноза в проксимален сегмент, при няколко напречни среза се изследва атенуацията на контраста в съда и се вижда градиент от минус 11,9. Може чрез компютър-томографското изследване да се оцени и цялостния атеросклеротичен товар или процента на обем на плаката, което става чрез съотношение между площта на плаката спрямо площта на съда. И при 1-милиметрови срезове вижда се пример с такава значима лезия на ЛАД, която последствие бива и реваскуларизирана. Компютър-томографията се прилага при реваскуларизирани болни, при наличие на стентове хубаво е те да са над 3 мм диаметър с тънки стратове, да не са бифуркационни. По отношение на байпас хирургията, байпас графтовете се визуализират добре. Проблем там са нативните коронарни артерии, които често са с дифузна калциноза. С FFR CT има добра дискриминативна стойност по отношение на наличието на исхемия с най-голяма площ по откривата в това проучване. Има значение изследването и при оценка ефекта от превентивната терапия. Тук е даден пациент с лезия в среден сегмент на 10-12 месеца без провеждане на някакво лечение, се вижда развитие на нова проксимална такава и след въвеждането на статин към терапията, лезията намалява обема си в проксимален сегмент, като се наблюдава постепенно увеличаване на превентивната терапия, включването в по-голяма степен и за по-дълго време на статини и антитромботични медикаменти след провеждане на компютър-томографско изследване. Изследването спомага, пак казвам, за вземане решение за поведението при даден болен. Ако няма той атеросклероза, да е необходимо да се провеждат някакви допълнителни терапевтични или диагностични стратегии. Ако има дори минимално засягане, е редно вече да имаме интензифициране на режима или на терапевтичното поведение. Вече при средностепенно засягане влиза в предвид функционалното изследване. При тежко засягане инвазивната ангиография, тя е задължителна при високо рискова анатомия с полово засягане и при клонова коронарна болест. Като в този случай може да се оцени и реваскуларизационния потенциал на болния. Спомага за стадиране на атеросклерозата, са на върха на пирамидата с най-висок риск, естествено са пациентите с високо рискова анатомия. Намира широко приложение в спешните звена при анализ на остра гръдна болка, за това спомага и от диференцирането на високо рискови характеристики на плаката. Плаки с ниска атенуация, които са богати на липиди, обикновено са с тънка фиброзна шапка, като над 4% такива лезии са свързани с 5 пъти увеличаване на риска от бъдещи миокарден инфаркт. Позитивното ремоделиране, което е компенсаторно разширяване на съда, с цел запазване лумена при напредващ атеросклеротичен процес, характерно е запълни с дифузна атеросклероза, Нефкин-Рингсай, знака при който
е свързан често с таргетните лезвии при окъса. Това отново са високо рискови пациенти за бъдещо развитие на остър коронарен синдром миокарден инфаркт. Ето от ковидните класификации, които чак толкова не са с толкова голяма прогностична стойност. Ето в Скот Харт проучването се вижда доста по-висок риск при наличие на хиподесни лезии при болни с ангинозна симптоматика. Перисъдовото възпаление може да бъде изследвано чрез методиката допълнителен рисков фактор за развитие на бъдещи инциденти. Това е пример за пациент с значима лезия на ЛД с няколко високо рискови характеристики, хиподенсна плата, има позитивно ремоделиране, има точковидни калцификации. Спомага метода за намаляване престоя в спешните звена, бърз, ефективен и сигурен триаж на пациентите, без да се увеличава цената спрямо стандартната грижа. 64, дори 64 срезовите томографии имат много добра сензитивност и на негативна предиктивна стойност по отношение на нон-стеми пациентите. Вижда се обаче, че тя е по-добра при ниско и средно рисковите болни. Калциум скоро може да се използва при изключване на окъса, но не трябва да се забравя, че липсата на калциум скоро не изключва наличието на атеросклероза и на тромботична окузия и окъса при дадения болен. Такъв е примерът тук. Вижда се калциум скоро 0, но окузия в среден сегмент на дясна коронарна артерия е потвърдена и чрез инвазивна ангиография. Диагностичната точност по отношение на окъса при компютър-томографското изследване вижда се сензитивност близо 100% с също такава негативна предиктивна стойност при повечето проучване. По отношение 5-годишния риск за бъдещо развитие на миокарден инфаркт с компютър на работа в компютърната томография дава 41% редукция на смъртността и миокардния инфаркт за 5-годишно проследяване, като това обаче е свързано с повишена честота на инвазивните изследвания и инвазивната реваскуларизация в рамото с провеждане с тепи ангиография. Търпи още дискусия и проучване този проблем. Спомага методиката за диференциалната диагноза, въвеждането на така наречените triple rule out протоколи, при които се изключва белодробна тромфоемболия, окъса и аортна дисекация. В спешните звена намират приложение. Също така може да има друга находка, която да обясни гръдната болка като перикардит, наличието на пневмония или хиатална херния. Спомага за установяване на аномалии по типа на спонтанна дисекация на коронарна артерия, аномални коронарни артерии с високо рискова анатомия за последващи внезапна сърдечна смърт или прояви на стенокардия. Има допълнителна прогностична стойност в Confirm регистъра спрямо фракцията на изтласкване за риска. При дадения болен вижда се с най-висок риск за смъртност, с високо рисковите пациенти при компютър-томографското изследване. Влезе в препоръките на Европейското дружество, консенсус, два документа, първа, втора част. Също намира приложение при взимането на решение при многоклонова коронарна болест за синтакс скора, като спомага за диференциране на болните подходящи за PCI или оперативна реваскуларизация. Спомага за изключване на исхемичната болест на сърцето при пациенти, при които имаме сърдечна недостатъчност. И това е наш прием. Например, с пациент с стенокардна симптоматика, проксимална лезия на ЛД, която е оценена с ЕФАР като значима и
последствие ревъскул резиран, в момента пациента няма стенокарни оплаквания. За мен беше удоволствие. Пожелавам ви хубав ден! На запис е, така че няма как да ни бъде отговорено на въпроси. Аз само ще се върна на това, което аз категорично заставам зад това, което показах. На конгреса всъщност ще покажа странични ефекти, рискове и тем подобни неща, каквито сме имали, защото според мен това е достатъчна сензитивност, достатъчна специфичност, много по-бързо и много по-малко рисково. Това, че не мониторираме ЕКГ-то е ясно, но то не ни е нужно. И ще покажа корелация с FFR. Това е много голям бракова. Аз не отричам вашите тестове, изобщо това, което правите, но това, което може да намерите в литературата като акцелериран добутаминов стрес тест е едно проучване от 83 пациенти 2001 година. Авторът е Ло. Ако е бил утвърден като протокол, то сега ще да влезе във всички гайдлайни. Защо за провеждане на стрес? Трябва да бъде в гайдлайна утвърден, за да може да бъде прилаган? Защото ние работим по гайдлайни. Ако някой сте против, пациенти в интерес на истината, аз работя за пациенти, гледам да не ги застрашавам и да им да помогна по-нататъчното вземане на диагностично и терапевтично решение. Аз смятам, че медицината е преди всичко медицина на доказателствата и тогава това, което е влязло и е прието като доказателство, е влязло в гайдлайните. А това, че може да си всеки да прилага модифицирани протоколи, да, но те трябва да се интерпретират според това какво се случва по гайдлайните. И тогава, когато се взема решение за един пациент, дали да отиде на процедура или дали не отиде на процедура, би трябвало протокола да бъде изпълнен по гайдлайн. Нали? Това е моето мнение. Ако ви имате някакво друго мнение, колеги, може да го споделите. Но смятам, че тъй като в залата са предимно млади лекари, които останаха. Да, твърде млади са. И би трябвало да бъдем съвсем коректни към тях. Не можем да излизаме от гайдлайните тогава, когато решаваме съдбата на нашите пациенти.